Добър ден, приятели! Днес ще си направим едни много бързи, лесни, свежи кюфтенца от тиквичка и прас. Съвсем леки, подходящи и за гарнитурка, и за основно хранене, пък и за мезенце. Преди да пристъпя към рецептата, искам да ви напомня, че ако харесвате нашите рецепти, би било добре да се абонирате за канала ни. За вас това е безплатно, без никакъв ангажимент, а за нас ще бъде една огромна подкрепа. И така, имам един прас, който съм почистила и измила, няколко стръкчета копър, две склипки чесън, една тиквичка по-големичка настъргана и изцедена, 200 грама сирене, 3 яйца, сол, черен пипер и риган. Вие естествено можете да сложите чубрица, аз предпочитам риганата, тъй като той има по-лек вкус от чубрицата и ми е по-подходящ за тази рецепта. Накълцвам се праза, наколкото мога по-ситно. Преди да сложа другите компоненти с много малко сол, ще внимавам със солта, тъй като имам доста сирене, ще го омачкам, за да омекне. И сега вече добавям всичко останало. Съответно, разбъркваме много добре. Загряваме си един тиган. Сложили сме съвсем малко олио. И тогава с една лъжица се слагате от сместа. Нека огънят да не е много силен, да бъде по-умерен, за да не прегарят бързо.
И така, приятели, ето ги моите импровизирани кефтенца, хубави и свежи, с почти никакви въглехидрати, които спокойно и с чиста съвест всички можем да хапваме. Очаквам вашите отзиви, пишете ни, коментирайте, задавайте ни въпроси. Пожелавам ви една хубава, топла и уютна вечер!